Моят добър приятел Конфуций обичаше да казва: този, който говори много, рано или късно казва нещо глупаво. Не мога да кажа дали това е така или не, защото по времето на Конфуций не е имало мобилни комуникации. В противен случай той щеше да каже: този, който говори повече, плаща по-малко. Ало, Конфуций? 0 лева месечна такса при сметка над 30 лева с Global Tax Out. Сега и с 300 безплатни минути на месец. Global. Най-доброто предстои.